Shall we begin? Let's begin now. А се пуска. Заедно ли да се пускаме или? Let's Не бе, от тука. Така хора, сега те тръгнаха. Трябва да чакаме Наско да отиде по-напред. 5 minutes later. Добре, мисля, че е достатъчно напред и тръгваме. Томитко! Аз мисля, че се пускаш направо там на поста.